видео ще ви покажа защита на ръкав за къпане при гипсиране. Изглежда по ето този начин, когато е в сгъната форма, а разгънат е ето така. Като дължината му от тук до тук е 56 см, а вие как да измерите? Ами, мерите от сгъвката на лакътя до пръстите или от където ви започва гипса, отново до пръстите. Многократна потреба е и се използва за къпане в баня, басейн, морета, язовири и така нататък. Ето тук отгоре леко се вкарва ръката гипсираната и се наместите додолу. Както виждате, тук има и джобче за палеца. При някакви други въпроси не се притеснявайте да се свържете с нас и да питате.